Здравейте, печи, здравейте и добре дошли на днешното дели. Аз съм Преслав Етеотрит Иванов в компанията на неповторимата Калин. Днес ще играем делито и ще говорим за Югио. Код Етеотрит в десктоп BG за 3 до 6% отстъпка. Линк в описанието. Делито ни днес е с маги дебелата. Но общо взето това е всичко, което ме интересува. Пичуй, положението е следното. С Калинка. Вау, почваме маги с спид в хапче, това е реалния живот ли? С Калинка ще си говорим за Югио, тъй като отново време зорите да играя за Югио. Да говоря за Югио, че ете са ме леслушаките, че нещо не чу. И предполагам, знаете, занимавах се с Югио доста време. Играх професионално, обикалях света насам натам. И това беше едно от, може би, най-забавното време в живота ми, най-интересното. Бях ученик тогава. Започнах да играя Югио, когато бях 9-ти клас. И спрях да играя Югио една година, след като завърших училище през вече далечната 2012 година. Последният турнир, на който отидох като Югио играч, беше след като вече стримвах. През февруари 2014 година отидох на последния бенефисен за мен YCS Берлин. YCS означава Югио Championship Series. И прекарах... Това беше последния ми турнир. Отидох с ясното съзнание, че това ще бъде последния ми Югио турнир. И единственото, което се надявах е да не мисля да играя прекалено много. Оф, стига бе, братче. Защото YCS-ите правиха едно особено нещо, че като отидеш и се видиш с всичките си познати хора от чужбина, професионални Югио плеери и така нататък, и следите и два дена, единственото, което правите е да пиете си лафите и да играете Югио. Определено работата е много, много приятна. Да, за тези от вас, които не знаят, освен дебилното аниме, което между другото не съм гледал, опитвал съм се два пъти да гледам първото Югио и след това се опитах да гледам Югио GX, обаче и двете не ми се получиха. Югио, освен дебилното аниме, е много сериозен спорт, в който участват много хора от много държави. Югио е разделено на две различни игри. Югио TCG и Югио OCG. Югио TCG означава Югио Trading Card Game. Той се играе в Европа, Северна Америка и останалата част от белия свят, като Южна Африка, Южна Америка напоследък. Тъй като цяло мисля, че до голяма степен е това. Докато Югио OCG е Югио Original Card Game, който за добро или зло се играе навсякъде в Далечния изток. Япония, Корея, Китай и така нататък. Двете игри са различни. Yu-Gi-Oh! TCG е по-компетитив. И поради тази причина картите с... Да, веднага ще ме избута в огъня. Картите, с които двете игри разполагат, са малко по-различни. Има ексклюзивни за TCG и ексклюзивни за OCG карти, но това няма особено значение. Предполагам, че много от вас не са знаели до сега, че Yu-Gi-Oh! Представлява сериозна игра, от която хората правят ненормални пари и обикалят целия свят. Но това е абсолютен факт. Ако не бях играл Yu-Gi-Oh! Никога нямаше да започна да играя StarCraft и League of Legends. Никога нямаше да започна да се занимавам с игри като цяло. Съответно, никога нямаше да гледате този клип. Бих казал, че Yu-Gi-Oh! Е най-важният период от живота ми до сега. Защото това е периода, в който аз започнах да поемам отговорности, да се грижа малко или много сам за себе си и да правя някакви неща, които на мен са ми интересни, а не някакви неща, които ми се казва, че трябва да правя. Така че да, определено, ако искате да се занимавате с Yu-Gi-Oh, това е напълно viable нещо, което да правите. Нямам идея в момента как стои въпроса с организираната игра в България. Знам, че турнирните организатори, които правеха турнирите по мое време, вече не са турнирни организатори. Което означава, че ако ви остава линк към техния сайт, единственото, което може да намерите, са настолни игри. Но цялостно, дай ми моля, Сохар, цялостно в големите градове има откъде да си купувате карти, има къде да ходите да играете и има турнири в големите градове. Със сигурност знам, че в София има един клуб. София има много клубове, в които може да се играе. По мое време беше само един. Но има един клуб на зад хотел Плиска на улица Юрий Гагарин. Ако искате да разберете нещо по въпроса, обаче просто проверете в интернет. Там със сигурност има предостатъчна информация, която ще ви помогне да се ориентирате в пространството. Yu-Gi-Oh! Е много трудна игра.
Имайте го предвид. Много, много лесно е да се научите да играете Yu-Gi-Oh, но е много трудно да се специализирате и да станете добри играчи. Това нещо ще отнеме много време. И едно от нещата, които мен лично играта ме научи най-много е, че постоянството и труда се отплащат. И ме направи постоянен, направи ме търпелив. И ми показа, че ако не полагам усилия, не постигам нищо, ако полагам усилия, постигам целите си. Предполагам, че ако искате да играете Yu-Gi-Oh, можете да започнете да играете Yu-Gi-Oh в абсолютно всеки един момент. Това, което е необходимо, е да направите първоначалната инвестиция, да си купите карти, с които да играете в самото начало. И оттам нататък абсолютно всичко, което се изисква от ваша страна, е желание да играете играта. Да, не се страшно, не страшно. И разбира се, да имате желанието да ставате по-добри на играта. Защото ако нямате желанието да ставате по-добри на играта, няма да ставате по-добри на играта. Така е. Калинке, ти какво ще кажеш за Yu-Gi-Oh? Аз нищо не знам за Yu-Gi-Oh. Абсолютно нищо. Йок. Абсолютно нищо не знаеш за Yu-Gi-Oh. Абсолютно. А филмчето не си гледала? Не, йок. Не си имала познати, които играят карти? Не. Тоест това е нещо съвсем ново за теб. Така ли? Не, знаех, че има такива неща, но не знам нищо конкретно. Колко незаинтересована. Е, какво не е? Охо, Стефан, здравей, Стефан! Опа! Туф клъбс е интересно. Да. Сигурен съм, че в един от тези два съндъка, спрямо начина, по който играем играта, има гъпи схет. Малко 50-50. Не разбера кой. Имам две. Затова сега ще отида и си отворя тайните стаи. Си отворя първо тайните стаи. Да, гледай се. Оп. Виждаш ли? Ето ни, връщаме си бомбата, има Hangman. Можем да си вземем ключа от тук. А, чакай малко. Тук имам ключ и бомба, ако ползвам Hangman. Което означава, че тук имам free entry. Два ключа, две бомби, точно така. Окей, измислихме го. Губим много време. Имаш ли някой познат, който се е занимавал с друга игра на карти? Не. Не? Никога не си познавал TCG Player? Не. Бати тъпите съндъци. Ти трябва. За какво ми е гъпи спол? За да си правиш... Това е по-добро. Това прави пари. Парите са шлак бонус, калинка. Излизаме от доста силно, в доста, доста добра форма излизаме. Задай ми някакви въпроси за Yu-Gi-Oh, аз ще отговарям. Ама не бе, някакви такива базови неща, примерно, кое е любимото пътуване, на което съм ходил, любимото ни. Това, което каза. Защо? И защото това звучи интересно, това е нещо, което не ми... Смисъл, се едно не е съм... Еми да, аз съм сигурен, че не само ти не разбираш бъки от играта. Чай помисля. Може, любимият турнир, на който съм ходил, е европейското през 2011 година. Да, точно така. Европейското през 2011 година. Аз отивах на това европейско като национален шампион от България. Защото... Не, излъгах. Имаше друг национален шампион вече, защото то националното е квалификацията за европейското. Та. 2011 година аз бях 12-ти клас. Завърших 12-ти клас и училище. И ми трябваше да се класирам на европейското предварително, не от националното. Защото, за да се класирам от националното, трябваше да не си хода на кандидат студентските изпити. Което очевидно нямаше как да стане. И трябваше да си отида на изпитите, трябваше да се подготвя за тях и за да отида на европейското, трябваше вече да съм класиран. Защото иначе нямаше смисъл да хода, само за разходката. И единственият шанс, единственото място, в което можех да се класирам, беше регионалното първенство в София. Дай ми къпи схета.
регионалното първенство в София, което даваше само 6 квоти. Тоест аз задължително трябваше да съм в топ 6 на най-добрите играчи. Имаше 50 и няколко души, които играха на това регионално тогава. И по принцип аз имах много хубав дек тогава. Аз винаги съм имал хубави декове, но имах топ тиер дек тогава. И на теория не трябваше да е трудно да се класирам. В крайна сметка завърших трети и се класирах се за европейското от регионалното, от предварителното регионално. И когато отидохме в европейското, то беше в Мадрид, в Испания. И това е най-забавното пътуване. Ace of Spades, това към върт Оу. Нямам идея това какво точно прави. Това ония ден го направи, беше глупо. Не, беше Ace of Hearts направих тогава. Да, беше глупо. Я чакай, да си видя ли айтъм стата първо? Аре. Глас шарт. Блъден гъц. Накълцал съм се на стъкълце. Знаеш как става. Аз тук шълна го, аз съм бати ретарда. Както е. На това европейско бяхме в един хостел. И по принцип схемата, която правихме, беше, че понеже националният шампион и неговия придружител, пътуването им се покрива, пътуването и нощувките им се пътуват от Konami, които са организатора. И ние ходехме за по-дълго. Турнира беше събота и неделя, трябваше да пристигнем петък и да си тръгнем понеделник по принцип. Обаче, ние винаги ходехме за по-дълго. Ходехме за примерно сряда до вторник. Или четвъртък до вторник, нещо такова. Беше готин. Имаше много смисъл тогава да пътуваме. Да. Правихме ги тези пътувания. Знаеш ли какво да правиш? Какво? Имам гениална идея. Слушам. Имаш ли много работа след това? По принцип не, защо? Искам да отидем на кънки. Не иска ли? Да. Дай, дей, ти ама, добре, чакай сега. Защо ми прекъсна историята на делито, за да ми да... Това, ето виж, пак ме удари без да ме удара. Ще го говорим след делито, ти предлагам. Чай, забравих си мисълта. Тотално си забравих мисълта. Да, това не е реролва предметите. Да, бяхме в хостела и националният шампион и неговия придружител си спят там в скъпия 5-звезден хотел, та камера се разместя, който Konami им осигуряват. И обикновено след това идваха в другия хотел, в хотела, в който всички останали спят и спяха нелегално. Имам и затова много интересни истории от европейското 2010 в Бирмингам. Та, в Мадрид имахме двама души. Национален шампион и придружител, които си бяха там в хубавия хотел, и когато трябваше да се изнесат, дойдоха. Ей, Darkbum, що правиш така? Дойдоха в нашия хотел. Беше хостел. Значи мега мизерен хостел. Просто не може да си представите, от най-мизерните хостели. Бяхме по 4 души в стая на 2 двоетажни легла. И спяхме на тези 2 двоетажни легла по 6 души. И предвид, че имаше, общо 8 души. 8 души общо се събирахме в стая за 4. И беше голям мармалоч. Беше супер забавно, между другото. И тогава видяхме един човек, който професията му беше да търгува карти. Мисля, буквално нещото, което прави, е пътува от турнир на турнир. Yu-Gi-Oh, Magic, The Gathering, Pokemon. Няма значение, някаква игра на карти. И единственото нещо, което този човек правеше, беше да купува и продава карти. Купуваше европейски карти и ги продаваше на американците. Той беше американец. Купуваше американски карти и ги продаваше на европейците. Тъй като, примерно, американският принт е различен от европейски. Европейците се кефат повече на американски принт, американците се кефат повече на европейски принт. И ги купуваше на нормална цена, ги продаваше малко по-скъпи. Каза, че прави по 5000 евро на път. И този човек, наричахме го клошара, клошарът спа през цялото време. Значи, представете си, ако не се лъжи, тогава бяхме от вторник. От вторник до вторник бяхме, мисля, че в Мадрид, защото беше през лятото. Мадрид е готино местенце. Значи, за тая една седмица той спа в лобито на хотела, остана след нас и не се изкъпа един път. Смърдеше брутално. Беше ебати прото.
Каза, че за една такава седмица прави около 5000 долара. Брутален. И цялата му работа, целият му живот минаваше в това, да купува самолетни билети, да пътува, да купува карти на места, да ги продава на други места. Това беше. То човек ми предложи да ми купи всички карти, които бяха в мен, за 450 евро. Аз тогава нямах много карти в себе си. Нямах почти нищо. Без дека ми става въпрос. Такива карти за трейдове и така нататък. То, като си компетитив играч в тебе, не се задържат много карти. Картите си се въртят. Утре са твои, други ден не са твои. Знаете как е. И врътката беше, че той ми предложи да ги купи, а те бяха траш карти, в смисъл, те нямаха стойност, за да отида на някакво пътуване. Мене ми се стори супер крипи този човек и започнах да го отбягвам. Беше много, много, много странно. Кошаря, бата. Историята за кошара ще бъде вечна, според мен. Имаше друга много интересна история, тъй като бяхме в хостел и бяхме с непълнолетни хора в компанията. Аз много исках, това беше първото ми ходене в Испания, трябва да се отбележа. Много исках да си купя Сан Мигел, испанската бира. Испанска бира бях пил само Корона. Много, много исках да си купа Сан Мигел. Да. Основната ми концепция като отида в Мадрид беше да пия Сан Мигел и общо взето направих абсолютно всичко по силите си, за да пия Сан Мигел. И си купих Сан Мигел в стъклено шише, 750 мл. Стъклено шише. Което стъклено шише трънкаше. Купих си, мисля, че 6. И една кола. При което човекът там от рецепцията чу, че носа турба и нещо дрънка и ми каза, че не мога да вляза с алкохол, тъй като имаме непълнолетни хора в групата. А Калина е толкова безинтересна, но почвам да мразя си говоря с нея на дейли. Ма ти говори за някакви неща, които съм слушала! Добре бе, добре, извинявай, че те занимавам. Ма не ме занимаваш, просто съм го слушала 3 пъти! Извинявай, да, ми. Да, извадих шишето кола, когато ме попита дали внасям алкохол, казах, че е само кола и той ме пусна. Беше много покер фейс ситуация. Аз го гледам в очите и го лъжа като мангал, той се връзва. Е това. Българският тарикатлък наделя 2011 година, лятото в Испания. Наделя. Тежко. Българина тържествува. Нали, Калинки? Да. Ти горда ли си, че си българка? Защо? Защото сме тарикати, нали? Нали? Какви стереотипи, бе? Тарикати сме си, бе. Чакай, как така не сме тарикати? Как така искаш да ми кажеш, че няма църква в неделя, нали? Значи, българинът, ако не е тарикат на дребно, не е българин. Не знам как да ти го обясня. Всеки българин трябва да бъде тарикат на дребно, иначе прави нещо грешно. За мен лично. Напишете ми в коментарите, вие тарикати на дребно ли сте? И ако не, защо? Леле, те колко хилт имат новите паяци. Да, защо не сте тарикати? А така, обосновете се. Какво е твоето оправдание да не бъдеш тарикат? Да? Какво е твоето оправдание да не бъдеш тарикат на дребно? Как беше? На позорова за 150 лева? Мале, трябва да разкажем за таксиджията днеска. Ох, той чува. Открадна запалката. Днеска с Калина се качваме в едно такси, майко мила. Трябваше да започнем с това, днешното дейли. Качваме се в... В едно такси. Пътуваме. Нямам време да губя. Наближава бос ръша. И таксиджията има таблет и си е пуснал Destiny's Child Vevo. Слуша някаква песен. И песента свършва. И пичагата му излиза рекламка. Леле. На пичагата му излиза рекламка. И аз му я скипвам. И той почва и вика, те рекламите. Супер мръсни. Така да дъра бъра, хлеби рекламите, хлеби има примерно 3 минути ги хлеби. И аз без да споменавам, че съм, нали, ютубър, почвам да му обяснявам защо има реклами, защо е необходимо да има реклами. Той човек нямаше представа, че имаше адблокър и вика, няма ли някаква настройка да ги спра? Аз викам, не, защото пазара е такъв и така нататък, той си хлеби рекламите. И почва някакъв момент да ми обяснява, значи аз си плащам интернет, то моя интернет доставчик
трябва да плаща на YouTube. Не, аз тук да им гледам рекламите, за да им работи пазара. Как ги хлеби? И аз му обяснявам и се аргументирам и му казвам защо трябва да има реклами. Той вика, не е верно това. И продължава, и продължава, и продължава. И почва в някакъв момент... Да, и в някакъв момент почва да си противоречи, ама много сериозно започва да си противоречи. И аз супер спокойно продължавам да му обяснявам, обяснявам му, че си противоречи и така нататък. И той вика, абе ти знаеш ли на мене, че интернетът ми е безплатен, а? Фирмата. Направо щях да умра просто тук. Дори не знам, нямам как се чувствах. Мисля, човекът очевидно нямаше никаква представа за какво става въпрос. Очевидно искаше просто да се заяде за това, че има реклама на клипа. Обаче е така, дори той прозре. Дори той прозре защо има реклами. Я че пичо, има надежда за света. Твой нахаун. Мокна, за да някога да помисля. Аз са... Доста го надиграх. Толкова се смяхме с Калина, като слезахме от таксито. Аз се смях като бях. Така ли? Да, това е много грубо, Калина. Това е много грубо. Имам 33% шанс за Деви остава, това на ме кефи. Това на ме кефи. Имам 33% шанс за... Нямам идея как го фанах тоя босраш. Ай да не казвам, защото не съм бил Крампус между другото. Опа, дай гъпи. Ето го. Гъпко. Здравей, гъпко. Оха. А така. Ей, имам ли време? Имам 10 секунди, да. Дай Small Rock, бе! Дай Small Rock, бе! Какво си харесаме? О, любимия ми... Ей... Не ми трябва дефенсив предмети. Какво? Това нищо не прави. Кое не прави нищо? Пироните. Пироните дават нокбак. Пироните са много силни и дават мега много демидж. Виж как бутам назад, виждаш ли? С децата, че който минава през тях. Пироните са много яки. Но този... Уйя, ля-ля-ля. Той таксиджия беше много забавен човек днес. Беше забавен. Забавен беше, да. Какво да се прави? Има и такива хора. Това са и тях на работа. Е, да, Dark Bum и Bumble, шо не събират, бе? Ей, той Bumble. Bumble, за какво се намира тука, бе? За какво лети? Левитира. Малката бомбарка. Виж толкова ние хора, които си казват нещо и си вярват. Труда да помислят или да го погледнат по някакъв страничен начин и си кажат, ама защо ли са така? Има ли логика? Да. Просто си казва нещо и харесва това, което чува от себе си. И това е. Да, край, докато си. Окей, там не е. Няма нужда от повече аргументация. Ти като му кажеш някакво, че не е така и той е като... Той не верва. Той е такъв е то, да ми кажа. Той вече какво се убедил в себе си. Той нищо не разбира. Ей, това колко изкъсно ми да е. Той ме удря за втори път днес. Мизерабъл е, нали, Калинки? Да. А, така. Опа. Това колко ми намали атак спида. Дец тъч. Да, бе. Супер много намали. Хо-хо-хо-хо, клекнах. Опа, дебеларко. Калинке, коя е твоята най-интересна история с такси? Такси? Да. Колко пъти са те сваляли в такси? Сваляли ли са те в такси? Да. Това случва ли се верно? Да, ужасно е. Да, бе. Някакво... Таксиджията те сваля. Бях на Курбога. Така. Там ай ти се обади да ти го разкажеш, ме беше страх. О, фак, да. Да, някакво бях на Курбога, не. И си качвам в едно такси. И той това ми разправяше някакви вицове, ми разказваше за някакъв... Някакви мръсни вицове, ма такива супер неприятни. И аз бях като... Ааа, окей, нали, whatever, се тая. И някакво трябвам да слизам. И някакъв човек застана до вратата на таксито, обаче нещо гледаше ми, ще гледаше това на таблото на спирката. Докато човекът от таксито някакво ми вика, о, то май те хареса. И аз съм като, не, мисля, че просто гледа таблото. И той някакво си ми вика, е, не, глупости, тебе кой няма да те хареса. И аз съм някакво, съмнявам се. Той вика, еми естествено, че ще харесат, младото, какво каза? Оф, не, ще каза младото, а не... младото вълчи, а не свинско. И аз бях като... Какво?
Агънце, нещо такова. Да, нещо такова беше. Аз бях като... файн. Мале, мале. Някакво през цялото време не говори. Виж ми атак спи, да виж колко красиво изглежда това. Да. Изглежда като тирбушон, да, да, да. Вау! Това за пръв път го виждам. Та игра. Това постоянно се случва, смисъл не знам, това е някакво нормално. Вате, това българския бъкшиш. Да, най-гадният бъкшиш. Не, бомбо не! Бомбо, аз нагърмех ти на крак. Ма не, бе, това... О, не, чакай, ти имам готина история за човек с такси. Бяхме... Значи бяхме на ново... Фак, бе! What the fuck? Той да стреля, ако искаш. Да мога ми постреля пак. Оф. Аре, бе. Добре, това защо е толкова? Аз ще умра, бе. Спри да се цокаш. Ма не мога да спра да се цокам. Защо? Защото няма так спида, ето го. Е, добре, хубаво, сега какво ще умреш, защото няма шлаг спида. Е, аз имам Dark Bomb, той ще ми върне шлаг бонуса, иначе това е оферта. Оферта е спок. Виж колко много сини сърца ме чакат навсякъде. Та, отивахме на нова година на Херакова, обаче беше примерно в Херакова, това е село, за което не се също както. Да. Обаче беше нещо в сорта на 10 вечерта, защото ние закъсняхме добро. И този автобус, който трябваше да дойде, рано не дойде. И съответно ние трябваше да си правим някакво такси. При което... Black Rune ли? Войт. Кой е това? Мисля, че изпълнява ролята на Войт. Какво го направи? Нямам никаква идея какво прави. Няма го ползвам. Изпълняваше ролята на Войда. Да не се дориш и пред мен. Може, ама... Anyway, отивахме на там и това, нали, на дойде автобус и ние решихме, че си фанем такси. Единственото такси, което седеше там, беше, нали, то беше едно. Ние се качихме четирима човека вътре. Ние бяхме три момичета. Точно три, да, точно така, трима човека, три момичета бяхме. И... човек, който го караше, беше най-готиния ever. Някой седеше и ни обясняваше за това как се запознал с жена си, която живеела в отсрещния блок. И някой се мислил как ще ходи до Италия да си търси жена. Бомба, обаче не му се ходи до Италия и затова видял... Да ходи до Италия да си търси жена, да, това обаче... като да отидеш в Австрия си купиш кола втора ръка, мамо стара. Обаче видял Марийка от съседния блок и е казал... Бомба, какво? Жена ще жени ме. И тя каза, окей, и се оженили. При което след това ние нещо говорим за това как трябва да си разделим парите за таксито, нали, на края. И той някакво вика, не се притеснявайте за това. И ние сме някоя мала, нали, трябва да си платим. И той вика, послушайте сега, аз съм стар човек, няма тръгна да ви гона дори да нямате пари, все пак нова година. И ние сме някакво, колко мило, нали. И той вика, мала, веднага, ако искате въобще няма ми плаща, трябва да си тръгвате. И ние сме някакво, чакайте, нали. И през цялото време ни разкажеше някакви забавни истории от детството си, някакви от младостта си там. Как ходим на някакви екскурзии, какво ни глупости, какво слушаме, как се крили някакви брутални, това беше най-готиният човек, е така ever. И някой ни даде телефона си, ако искаме на следващия ден да му се обадим да ни вземе. Беше много вау! И обадихте ли му се? Не, ние се прибрахме по странен начин тогава. Ага. Той се е на дявол. Това беше много си. Да. Упържили сте го. Или он е дет ни разпраша за... Това как ще да ходи в Палма де Майорка да работи. Уоу! Ай. Два паяка ли ми даде, бе? Един е симпл. Не уважих. Не уважих. Ай, хойм. Ай, хойм. Имам 67% шанс за дебил става. Правим ли я? Акалинг. О, шит, систер, бе! Не, не. Твърде силен съм. Твърде силен съм за тези деца. Ера. Какви ерата? Какво? Но секунда. Защо да цъкна ярат? Вземеш другите неща, защо не ги вземе? Друга неща, мацка. За какво са ми? За какво са ми? Не да знам. Не ми трябва спок. Не ми си спидъп. Спидъп хапче ли това? Не бе, плана, не ли? Аз спидъп, ама съм твърде бърз. А и това ми взима точки. Твърде бърз. Какво да се прави? Каквото е такова? Отидем в Шеул. Добре бе. И сега няма ми да спида, естествено. Добре, защо бомбо прави така? Няма повече да взимам бомбо на Дейли. Това беше трол бомбата. Това беше бомбо, моля. Това беше трол бомбата. Бомбо. Ай, бомбо, събирай ги бе, братче бе. Гледай колко ще ти дадем. А така на дебелия ще дадем. Дай по-добре някакви хуи съндъчета. Виж го, постоянно го прави това. Стана, това беше трол бомба. Бомбо беше. Не беше трол бомба.
Дай те петач. Върни се, давай се го гледам. Добре. А така. А така. Бомба ли ми даде само? А така. Уха. Ей, защо не ги сложи едно за друга, бомба? Да. Ти е роб. Много, много е голям бомба. Ти си им хвил бомбите, ретард. Ей, да си я вземе много ясно. Не бе, то това е много оферта. Пуска такова. Аз имам петачетата за големия шлак. И бъмбо на цо... Уоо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 оау! Това за пръв път виждам да го прави, дори не знаех, че мога да пуска предмети. Да. Тарикате. Българче бъмбо. Мале. Това беше брутално. Аха! Мазията. А. Няма си избия шлак бонуса. Е, той е готов! Той като таксиджия дед видял млади печети, такова от тия. А така, бамбар. Преди много беше трябва да потънкуваш. Верно. Беше ми приятно. Вау! Как ги целя днеска. А ти господа. Господа. А? Не. Защо е същото? Това не ме фени. Трябва му се скарай. Ще трябва. Аз ще използвам да рестартирам. Аре, бъмба. Вземи дестачето. Дай нещо хубаво, бати. А да видим, тук има ли? Няма. Дай ми синьо сега. Не, пак ми даде скапания спид. Гледай как ги бил обаче. Как ги резгам. Добре ли ги резгам? Гледай как ги резгам. А между другото, забравих да спомена, ако все още гледате този клип, че ако имате някакви въпроси, свързани с Югио, задайте ги в коментарите. Ще се опитам да отговоря на колкото се може повече от тях. А особено за хора, които се интересуват от това да влязат в competitive play. Защото за мен това е най-якият начин, по който може да се играе Югио. А за какво сме те ключове? Няма ключове в тази. А, имаш ли, да. Няма значение. Сигурно трябваше да се върна, но мина. Изляза ли от стаята, не е оферта да се връща. Не си заслужаваш влага. Опа. Прага, оп. Трябваше да ги остана. Оп, спри. Реторт. А, значи той ги пуска тези трол бомби. Бомба малък нещастник. Уоу, нищо, дай спид. Между другото, един път не ми е дало демидж до сега. Само спиит и атак спиит. Не виждам ни... Тука бяхме с спиида. Даде демиджа. Демиджа ми в момента е 36. Леле, тая мухи, колко демидж удря... Леле, това е грозно. Бленкрон. Ей, Уаз. Що не? Първа ела, аз можех да си остана с плагото предмече. It lives. Леле. Излющех го, Майя. А така, значи това е изходче. Това е Blank Room. Хера. Казвам, херата ни даде Wheel of Fortune. Плана не проработи. Имаме шлак бонус. Давай, нямам цял ден да ги чакам. А така. Дай ги тая работи. Бъмбо не заслужава нищо повече. И... Сатана Ю. Кво е, маца? Ти си много хубаво момиче. Знаеш ли? Да. Да кажа само. Дай ми спид. Естествено, че ми даде. Мувмент спид. Исках другия спид. Тарди. Какво правиш? Кое? Кой хик? А, нямам идея. Предпочитам флетворма. Нещо тъпо беше. Сигурен съм, че в коментарите ще пише какво. А, е, това е много як тринкет обаче. Какво прави? Second hand. Правиме батка. А така... Какво прави? А, когато ме ударят, имам много по-дълго време, в което съм безсмъртен. Какво е това? Е, лаз. Тук не работи е лаза вече, нали? Надявах се тайно да са го променили в Afterbirth Plus, обаче не са. Ей, бумба. Ще шамарим. Ще го шамарим ли? Не! Наплескаме, лошо ще го наплескаме. Това е да оттатък. Така ли?
Глупости. Мога да си скара на... Не знаеш на какво скво. Няма нужда да ти казвам вече. Ти ги разбираш. Това е странно ниво. Но защо пак трябва да има дурчета? Те дурчетата са най-гадното нещо, защото са супер рандом. Бомбо, спри се. Дай ми тоя шлак бонус. Не, я. О! А той... Господ че, бе. Но бомбурката е господ че, бе. Много почваме кефи. Няма ли да намеря един forget me, няма нещо такова? Каза, е малко точки да има. Дарък бъмкучета го яли, не ме интересува, обаче бъмбарката трябва да е щастлив. Бъмбарката за мен е господ. Той ми даде крикет. Ей, не, не ме прави. О. Бъмбарката ми даде крикет. Той ми даде много трол бомби, обаче крикет са крикет хеда си и крикет хеда. Сега на Afterbirth Plus вече като имаме толкова много предмети в ред. В Gold Chest Titan Pool-а. Крикет Хед ще го виждаме доста по-рядко. Опа! Това как? Видях го, че беше такъв. Малко по-различни цветове. Като ти се набил окото, почваш да... забелязваш. Ай, като се доближиш, то се активира, така ли иначе. Това са мимици, да. Във всяка игра, където има съндъци, има мимик. С изключение на Binding of Isaac до сега. Вече в Binding of Isaac също има мими. Кое? Ами, каквото в нормален съндънен съндък. Дай ми... Не, няма мазя. Дай му трол бомби. Е, не. Хейл Сейтан! Хейл Сейтан! Хейл Сейтан! Това няма смисъл. Гледай сега новата стратегия. Тръгвам го отдолу. Що си хъба бомбата нам? Над бомба така ли иначе теж да ми изгръм? О! Брат, че... Дай Сохард, дай Сохард, моля те. А, така. Да напълна шлак бонуса догоре. И днес сме на 45... днес сме назад. Но последните два дни бяхме добре. Офата вчера, 10-ти, найс! Това днеска ли? А, да, днеска 10-ти. Защо 180? Защо ги дава в такова? Стари дейлите. Аха, обаче са такива явно. 73-ти. Алфата днеска е разтрошил кочината. Я да видим глобал. Колко точка е направил? 38 000, аз колко направих? 34 и нещо. Европата е направил 38,7. Това е много добър. Много добър. Я да видим някой друг интересен. Не виждам. Другите не ги виждам. 34,2, да, доста ниско. Пант е точно преди мен. Той е голям. Не са транзишнали още явно. Допей, че това е всичко за днеска. Пожелавам ви хубав и успешен ден. За вас бях Преслав Тритиванов и до скоро. Чао, чао!